четвъртък, вече след обед, 12:30, днес не съм снимал нищо, понеже целият ден съм на телефона, организираме всякакви щуроти, сега отивам на една среща с един таен човек, който не знам дали ще иска да го снимам за влога. Че да ви дали записвам, Организираме снимки на 20-ти, снимки на 22-ти и след това на 24-ти заминавам към Турция до 27-ми. Така че ще е нещо страшно, ще взема естествено, ще прави влог в Турция, така че всичко е точно. На 20-ти снимаме двете момичета от Double Voice, в смисъл правим всичко възможно да успеем да се справим с организацията за 20-ти. Имаме разни проблеми, които... Но ще се справим, няма проблем. Ако има нещо, което ми трябва, ще кажа във влога. Малко по-късно ще се видя с Никола, с джаджата, да му оставя камерата, защото аз вече съм с моя Canon. Телефона ми звъни, Васе. По-интересно друго, че вече пускам климатика на колата, че стана ебати жегата. Много се радвам, като правя влога, да ми коментират приятели, с които не съм се виждал от много години. Яко е да държим дори по такъв тип някаква връзка, е много готино, защото се забравихме, братчета, на страшна работа. Супер е натоварено в момента, но ще се справим с влога, няма как. Обещал съм си, правим го. В събота снимаме, такава е идеята, надявам се да успеем. В събота снимаме с Васе всичко, което трябва да снимаме. Тайно е, утре ще го кажа вече. Утре ще кажа какво правим. Обещавам. Ще ви харесам много. Яки проекти. И на Double Voice проекта е много як, на Сантра проекта е много як, в Турция отивам да снимам доста як проект също. Тая сутрин също доста интересни телефонни разговори за интересни проекти, които ще правим май месец. Така че движим ги нещата, всичко ще бъде следено във влога. Но мога да спра тук, няма проблеми с това. Май за първ път през живота си подраних. И то не защото много бързам, ами защото съм объркал часа, в който трябва да дойда. Но няма проблеми, 15 минути. Кендрик Ламар искаме да се направим. Кендрик Ламар? Примерно, де знам и аз. Трябва потъмнеш малко. Това лято мога да станеш Кендрик Ламар. Няма проблем, правя го за аз го правя за 3 дни. Какво правиш, бе? Стига работил. Това е Ивчо. Стига работил, е. Не си гледал влоговете ми, нали? Не знаеш за какво ти говоря. Ами, гледал съм, че излизат, но не съм ги гледал. Гош ги следи и казва, че има чувство, че си говори с теб. Кой той е, бе? Опа. Пречиш, момче. Извинявам. Момчето иска да покаже нещо. Кажи. Това какво е? Лепенка. Yeah. Чакай малко тук нещо, ще покажа също. Е, махни я де, махни я запред камерата. Знаеш на какво мириш? На какво мириш? На ново. Махни лепенката запред камерата. Ще махна бе, ти луд ли си бе? Това като тия с найлончета на телефона, помниш ли едно време? Ама нещата порастват. Какво правиш? Екипа мал е брандиран на фитнес. Така се случват нещата. Трябва да има послание, трябва да има спорт. Трябва да има изкуство, трябва Спирт. Да има целият пакет, трябва да го има. Ау! Ти си голям говорител. Верно ли? Да. Чувал съм го и друг път това. Обикновено като го чуя. Кажи нещо за днес, това е за до вечера. Нещо мотивационно на хората да ходят на фитнес, наистина, готино. Обичайте си тялото, за да е комфортно на душата да живее в него. Еее, това беше много яко. Това беше Ивайло Иванов, менеджер на The Center. Танцовото училище The Center, той отива на фитнес, ние отиваме на разходка. Живи и здрави! Здрави и живи и така. Дай му.
тук сме Сталев, на това обсъждаме света. Живота в Европа и по света. Ало? А, добре, айде. Много ефтино е. Говорим си. Бали ми откъснаха кожата за дрон. Да. Говорим с Криско за ходи на екскурзия в Бали и разказва за това как там няма болести, няма престъпност. Какво беше още? Няма вятър. Няма вятър. На стените в хола, стената е такова. Няма стена. Няма стена. Защото като вали, то вали само надолу. И въобще е друг свят. Ние тук сме много мания ни е за изкарване на пари. Въобще живота ни е много вързан пряко с това как да изкараме пари. Дали ще е за оцеляване, дали ще е за екстри. Въобще и това, което ни искаме постоянно е да си купуваме някакви неща. Много сме в материален свят, като цяла да. Европа. А там хората просто е никакъв стрес. Аз там не видях за толкова време един човек да се скара с всички, някакъв. Всичките ли са в туризма, в този бизнес? Не, не. Услуги, какво правят, какво живеят? Таксиметраджи, храна. Всичко и там за всяко нещо си има човек. Смисъл такъв, на един човек работа му първо след тук стои долу и като мина кола да казва паркирай тук или паркирай там, това му е работа за нея. Да. Другото нещо е, че те са заради това, че не мислят толкова за пари, въобще не са много... Не са очни. Просто че не са очни, ами някакси... Не са амбицирани. Абе живеят като пари. Все едно всички там са на ниво 8-ми клас хора. Е такива за малко. Супер усмихнати. Винаги ще помогне. Мислиш ли, че е заради туризма това? Защото има супер много туристи и те си изкарват парите от туристите и няма какво да го мислят. Че заради тяхната природа винаги ще има хора там. Не, аз примерно сега като отидох, не беше туристически толкова сезон, въпреки че винаги там е лято, обаче не е толкова. В смисъл, те там си живеят. Там дори той да няма пари, той знае, че отиде до храма и ще му трябва кофа ориз. И затова е го бъркам. Записваме. Чай, че проверих да не говорим просто ти само за... А, много яко. Съветвам всеки, който има възможност да отиде от такъв тип място в Азия някъде или в Индонезия, защото просто ще направя огромната разлика. Аз като се върнах някой ден, бях абсолютен шок. Супер объркан. Мисля ли си за Куба да ходиш, брат? Аз скоро четох ини стати, че там е спрял е часовника, но скоро ще са по-американчетите и ще им се промени цялата система. И в момента е някакъв такъв рай. Пак всички са супер усмихнати, супер щастливи, добре. Карат се старите коли. И в Тайланд е така. Абе не карат стари коли. Всички карат коли на по 2-3 години, само че някакви японски модели, където ни тук не сме ги чували още. Ага. Ти беше споделил нещо за колите в чака пак Дубай. Значи, в Бали. Там ако искаш да си вземеш колата... Да се внесеш някъде. Да се внесеш. Имаш си тук кола в България, отидеш да живееш в Бали. Обаче много си обичаш колата, искаш точно нея да си я вземеш там. Плащаш я. Колкото струва, когато е била чисто нова, тая цена, да. Умножена по 3. Ужас. И тогава може да си я скараш. Иначе там си има вносители, всякакви. Има си магазина за всякакви марки коли. Значи това са го направили, и може да си го купиш там. Това са го направили, за да си, техния бизнес да просперира вътре. Да, и там всичко е в полза на местните хора. В смисъл законите, там има закон, има смъртно наказание. Има всичко и ако приема, ако подариш един шамар на местен, сигурно ще лежиш 5 години в затвора. Еми много хубаво. И за това никой не удря шамар. Нула престъпност. Нула. Най-много примерно за една година да има 3 случая на откраднати чанти на пазара. Това е. И някой пиян турист от... Да открадне алкохол от лигавщина. Алкохол е много скъп. Страшно скъп е алкохол. Цигарите са пък много ефтини. И така. Аз там въобще бях супер такъв... пенсионерски настроен. Аз не излязох на дискотека един път там. Става храно в 6. Ама пак ти е било супер яко, не? Много яко. Аз въобще не исках да виждам нощен живот там. Въобще, така... много приятели, които са се наживели и ми казват постоянно, ей, пътувай, ще обиколи света, най-якото нещо. И аз винаги съм си казал, добре, сега... Поправим се. Не, гледам фокусът как е. Да. И всъщност наистина е супер яко човек да обикаля и да вижда неща, да вижда света. Вчера четох една статия, правили са изследване на хора, които тук що навършват 40 години и са, нали, питали се и какви са нещата, за които най-много съжалявате. И едното от тях е било между 30 и 40 години да са болесно, да са амбицираш да ти расте кариерата. Да се амбицираш болесно, да ти расте кариерата и да си пропилееш всъщност тия години в да не пътуваш и да не се виждаш с родителите си. Защото хората обясняват, че дори на 40 мозъкът е същия като на 30. Тоест и на 40 може да просперираш, между 40 и 50 може да ти расте кариерата много добре,
Със сигурност, сега знаеш, че има... Има различни браншове, естествено. Сега, примерно в твоя бранш няма да е така сигурно. Ето, но... всеки бранш е така, защото хората на економиката изнаха на 40 и още нищо не ми се случва и то получава да действа по друг начин мозъка. Да, аз не ти говоря в крайни ситуации да изпадаш на 30, да решиш само да пътуваш и да не работиш. Въпросът е, че за такива колко неща са... Колко има тази възможност, защото да не направи? Съжалява ли се за това, че не са спестявали пари, че не са пътували евтино, демек правили са на газета и са харчили супер много пари по пътешествия и че не са се виждали с родителите, докато са били по-млади. Е, това. И това за пътуването е интересно. Ама, да. Това е верно, но защото все пак ти като си на 20 години, естествено, че искаш да правиш някакви неща, които си типични за 20 години. За 20 годишните, да. И никой не може да ще каже. Ще станеш на 40 и ще кажеш, какво ще разкажа да. На младите. Какво стана? Стоях си вкъщи, бачках и нищо. Да, всяка една крайност е проблемна. Естествено, да. Всяка една крайност. Въпросът е да се живее доколкото е възможно в някакъв разумен начин. Аз винаги съм се стремял това да се вземат разумни решения, нищо пребързано, нищо избързано. Да има някаква адекватност в това, което се прави, и най-важното нещо е дисциплината. Аз смятам, че в България ние имаме голям проблем с дисциплината като цяло. Да, мисля, че да. Аз говорих за това, за спазването на срокове в един мой блог и че имах проблем при няколко години да се спазвам сроковете. Срокове за моята работа. В смисъл да кажа, че снимаме еди кога си, че клипа ще излезе еди кога си, аз имах проблем с това. Давах невъзможно кратки срокове и имах проблем с това и той знае. Криско съм обавил клипове не веднъж. И според мен... И според мен това е един основен проблем. Като обещаеш нещо, да си изпълниш обещанието и ако не можеш да го изпълниш обещанието, за каквото и да било, възможно най-рано да кажеш, че ще се забавя да си изпълни обещанието. Защото всеки си подрежда приоритетите по такъв начин, че разчита, че нещо ще се случи, когато някой му обещал. И така де. Мисля, че това е свързано с твоя проблем с дисциплината. То на мен не ми е проблем. Аз съм... Не, имам предвид проблема, който разисква за дисциплината. Хората просто трябва да знаят, че трябва да се гонят срокове, трябва да се спазват обещанията, трябва да мислят винаги много наистина позитивно върху това, което правят, върху работа, която я вършат. И... Да се уважават, да. Уважавайте труда си и себе просто си. Просто защото аз срещам ден с милиарди хора и 90% от случая първото нещо, което когато си говорим, това няма да стане. Означава няма да стане. И защо няма да стане? Първо помисли как да стане и след това кажи дали няма да стане. Много често това ми се случва. Някой ми каже няма да стане, направо откачам. Да. Без да е разисквал, що не може. Каквото и да е. И поговорихме си за доста интересни теми. Ама мисля, че достатъчно сте виждали Криско на всяка е, че да знаете какво прави. Гледайте влога на Баша, много промче. Спирам да записвам, брат, с тя толкова. Видяхме с Криско, обсъдихме всичко. Сега отивам да се видя с Васе в Младост, пред 120-ката естествено. Да си поговорим за проектите, понеже... Положението е сериозно. Издървах си паспорта много време, но го открих, всичко е точно, ще се ходи в Турция. Казаха ми да те включвам по-често в влога. Видяхме с Васе, изговорихме проектите до къде са. Заваля дъжд. Аз се прибирам и си мисля си, че това е за днес. За сега. Може би това е за днес. Ще се видим утре.